Господине, бихте ли се представили? Денислав Дянов Асенов от град Шумен съм на 22 години. Преди малко ви прегледах, нали така? Да. Открих ми, че краката са изкълчени. Да, така. Вие знаехте ли? Не, не знаех. Никой не ви беше казал? Не. Така. От вас научих. След като ги наместих ми, какво стана? Еми сега съм все едно с нови крака. То това е достатъчно. Да. Олекнати. Много. Много благодаря за тази запис. Благодаря. Идеално. Госпожо, бихте ли се представили?